първия полуфинал отборът на The Football House надяля над организиран хаос след равенство 3-3 в редовното време и изпълнение на дуспи. Двата отбора се оттеглиха на почивката при резултат 1-1. През втората част организиран хаос започнаха по-добре, отбелязаха 2 гола. Автори на попаденията бяха Михаил и Илян Баев. Матчът отиваше към победа за организиран хаос, но финален штурм на The Football House им донесе 2 гола, които принудиха изпълнението на дуспи. Иво Янков откри резултата за The Football House, а в последствие вратарят Иван Москов спаси дуспите на Павел Титов и Петко Петков. В крайна сметка, капитанът на The Football House Станислав успя да осигури победата с точен изстрел в третата решаваща дуспа. Фулмакс и Респект се изправиха в най-тежкия мач до момента в турнира, но в крайна сметка момчетата с кафеви екипи отидоха на финала. Игра се откри за Фулмакс още в началото на първата част, но последваха 4 бързи гола на Стоян Андонов, Ники Добрев, Радо Радев и Сашо Станев. Така двата отбора се отидоха на почивката при резултати 1-4. След подновяването на играта Върбан върна едно попадение, малко след това и Юджи се разписа след страхотен удар от далечно разстояние в типичен негов стил. В крайна сметка Александър Станев вкара последното попадение в матча след страхотно изпълнение на прах свободен удар. Така във вторник от 20:00 часа един срещу друг ще се изправят отборите на The Football House и Респект в битка за трофея.